XXL журналиста. Бодличката на всяка роза, камъчето във всяка обувка, меродията във всяка манджа. Ужасът на всеки депутат. Бъдещият носител на Пулицър. Кото Ошото на българската журналистика, неизбежният Караколев. Страшилището с микрофона. Здравейте, уважаеми зрители. Знаете, че колегите ме нарекоха неизбежният Караколев и може би до някъде съм си заслужил това прозвище. Това го научи днес и депутатът от ВМРО Юлиан Ангелов. Неизбежното се случи и аз го засяках. Днес ставаше нещо много странно, много смешно. Този депутат, той е станал депутат вече втори или трети мандат депутат, той се криеше като някой първолак от мен. Разбирате ли за какво става въпрос? Все едно играем гоненица, криеница, все едно то на женския пазар, там из циганите прави някакъв лъж вериш. И след това бяга се едно откранал 50 стотинки, понеже е взел един домат повече от някоя циганка, примерно. И знаем за циганските гласове, които ВМРО купи на евроизборите, на местните избори. Пуснах ви тогава клипче и от факултета, и от квартал Христо Ботев. Доста са жалки тези опити на тези хора да избягат от мен. Защото днес на някои пъти Юлиан Ангелов се опита да избяга. Първо в Народното събрание. Той тръгна да излиза от централния вход, където излизат всички депутати, но неговият колега Красимир Богданов беше една-две крачки пред него и ме видя и го предупреди, че аз съм там. И веднага Юлиан Ангелов даде заден, обърна се, но аз проследих неговият автомобил. Тръгнах след него, след което те си помислиха, че по някакъв начин ще ни финтират или какво ще направят. Дори шофьорът му много грозно ни излъга, че Юлиан Ангелов всеки момент ще дойде при него на един от другите входове. Той не дойде естествено, той се качи в колата на Красимир Богданов. Имам такава информация от друг вход. Добре, но знаете, че няма как да избягате от мен. Аз разбрах, че Юлиан Ангелов е на комисия в партийния дом. На комисия, знаете ли коя комисия, уважаеми зрители? Тази анкетната комисия, която ДПС поискаха тогава, бяха много настоятелни, за да се установи дали ВМРО участват в продажбата на паспорти, където тяхно назначение беше Бате Харо, който беше 9 месеца в ареста. И знаете ли какво се случи днес? Излязло някакво тълкование от комисията, което не е официално, но аз получих някаква информация и се оказва, че тогава ДПС скочи на ВМРО за продажбата на паспорти, но сега, година и половина някъде по-късно, вече ВМРО и ДПС са заедно. Те са вече една коалиция. ДПС са подкрепили ВМРО. ДПС са помогнали на ВМРО, за да не бъдат те уличени в продажбата на паспорти, а само са си измили ръцете с Бате Харо. Така, много интересно. Утре ще има още информации за това. Ние ще ви покажем, както знаете. И там в партийния дом днес Юлиан Ангелов тръгна да излезе от централния вход. Видяме. Там го хванах за малко, но той избяга, тръгна се катери по едни стълби и така нататък, което беше доста смешно. Ти си народен представител, депутат, трябва да си тежиш на мястото. А той се крие все едно, видял, не знам, все едно се крие като дявол от тъмян от мен. Наистина, за мен би било доста унизително да се крия като Юлиан Ангелов, от който и да било по този начин. Аз имам гордост, имам си някакво самочувствие, което съм градил в годините, но явно Юлиан Ангелов, бившият русенски охранител от някаква русенска дискотека, благодарение на познанството си Красимир Каракачанов в този град, защото знаем, че двамата са родом от там, Юлиан Ангелов не е постигнал нищо в живота си. И заради това той няма такова самочувствие и се крие. Като ме види и се крие, но неизбежното се случи. Юлиан Ангелов бе хванат от мен в партийния дом, но малко по-късно ще видите цялото ми интервю с Юлиан Ангелов. Сега ще ви пусна един лек анонс, който мина и в новините по Алфа, където Юлиан Ангелов признава, че той е обидил Павел Шопов и го е нарекал буклук, защото е изпил 10 литра алкохол. Русенският войвода Юлиан Ангелов, който стана депутат от ВМРО благодарение на градското си познанство с лидера на партията Красимир Каракачанов, направи признание пред камерата на Алфа ТВ. Той заяви, че е нарекал доказания парламентарист Павел Шопов буклук, след като е изпил огромно количество алкохол. Благодаря. Господин Шопов, нарушавате жестоко правилника. Господин Шопов,
Моля, квесторите, намесете се в случая. Моля ви. Всеки ден пиете по колко литра? По 10 литра. Всеки ден пиете по колко литра? По 10 литра. Всеки ден пиете по колко литра? По 10 литра. Уважаеми зрители, чухте, видяхте признанието на Юлиан Ангелов. Пие на ден по 10 литра. Аз не знам кой човек ще изпие 10 литра. Може да е 10 литра вино. Знам, че воеводите с вино доста... Знам, че тяхни симпатизанти, дори за да гласуват за тях, се събират в някакви гори. Там правят някакви агнета, правят на шишове, прасета, какво ли не. Знаем за техният лидер Красимир Каракачанов, който дори в Штатите беше закарал с някаква турбичка вътре. В социалните мрежи казаха, че е имало кисело зеле ракия, не знам, но преди доста... При година-две той бе ми казал на мен в лично качество в една от стаите в Народното събрание, че е приличал на Див Глиган. Добре, може наистина да прилича на такъв. Той сам се е приема за такъв. Те правят тези неща, пият по 10 литра, може би вино, както казва Юлиан Ангелов. Не знам ако е 10 литра твърд алкохол, какъв е този черен дроп. Не знам дали вече има черен дроп Юлиан Ангелов. Но дори да пият по толкова, аз не знам и не ме интересува. Въпросът е последиците след това. Пийте си колкото искате, но не обиждайте след това хора, които са направили нещо много повече от вас в живота. Нещо, което е направил, примерно, Павел Шопов, човек, който вече е 5 мандата депутат и той е ковал българската демокрация. А какво е направил Юлиан Ангелов, освен това, че се е бил по някакви дискотеки, русински и така нататък, сега обижда хора, които са с 30 години по-възрастни от него. Юлиан Ангелов скача на възрастни хора, на деца. Знаете, че в дискотеките влизат деца, които тъкмо са навършили 18 години, може би е пускал някой път и без лична карта деца. Дали е вземал някакво заплащане срещу това или са го черпил или алкохол, както чухте, 10 литра алкохол пие на ден. Това е, не знам, не огромно количество. Дори Ангел Джамбаски не може да се справи. Чухте при няколко дни в предаването Плюс-минус, че Ангел Джамбаски каза, че е изпил няколко чаши вино и не е направил добра преценка, затова се бил качил на своя автомобил. Ами, добре, като се качил на своя автомобил, след като не си направил добра преценка, това означава, че друг път си правил добра преценка, качвал се на автомобила, но просто си пил малко по-малко. Но господин Джамбаски, Ангеле, не може да се пие алкохол и да се шофира. Дали си напълно пиян кьоркчо, както са те хванали тук миналата година, декември месец, или пък си леко пиян, не трябва да караш своя автомобил. Виждаме Юлиан Ангелов, виждате, че тук под очите му има и такива турбички огромни. От 10 литра алкохол няма как да няма такива турбички, нормално е. По-късно ще видите цялото ми интервю с Юлиан Ангелов, а сега при мен е координаторът на район Красно село, Красна Поляна, Ивайло Докозанов, координаторът на Атака за район Красна Поляна. И Илин Ден също така, които са два съседни района. Банкия, Нови Искър. Влизат се такива важни райони, нали, които са за София. Господин Докозанов, може ли да анонсираме, вие сте тук по две теми, които са, може да се каже, че една тема, но свързана, но да анонсираме все пак вашето гостуване с едно видео за едни циганчета от един автобус. Ай, гледай на ринга вози! Абе, да звъня, ако иска на баща ти там. Абе, звънете, господине, какво ще правят полицайите? От никой не е сранечка на ромите. От шахма се голяма война на ромите. Чуди голяма война. Пред 200 години може да трусите ти. Сега ни очаква се голяма война. В момента сега дорожи се бере. Още малко. За тука бяхте. Така, уважаеми зрители, видяхте болно ме, когато виждам такива гледки. Тук обаче има две гледни точки. Едната е тази, че тези циганчета или роми, както е известно сега да ги наричаме, те се държат в този автобус. Дори няма значение дали са цигани, роми, арменци, българи, турци, какви са. Никой не може да се държи по този грозен начин, да псува хората там, да заплашва с някакво ново робство и така нататък.
Но тези въпросните казаха в клипа, вие го чухте, че турците 5 века сме били под тяхно робство, сега вече циганите ще ли да ни вкарат в някакво ново робство, уважаеми зрители. Това е едно много грозно, пошло държание, което е наистина доста осъдимо за тези представители там. Но има и друго. Защо никой не реагира в този автобус? Аз ако бях лично в този автобус, щях да реагирам и не знам тези същите дали щяха да могат да говорят друг път тези неща. Защото наистина трябва да бъдем българи, за да защитаваме нашите интереси, нашите идеали, за да не позволяваме на такива да ни оскверняват нашата памет. Защото те говориха и за турското робство, сега ще ли те да правят някакво ново робство и така нататък. Затова ние трябва да се пазим заедно, уважаеми зрители. Без значение дали в автобуса имало само жени, като той каза господине, някакъв господин ще се бави на полицията. Значи има и мъже в автобуса. От това, което виждаме. Така че мъже, жени, трябваше всички да скочат и шофьорът, който е бил на автобуса, да спре и да ги изгони тези. А наистина трябваше да се обадят и на полиция, не само да ги заплашват. Защото това е недопустимо поведение. Господин Докозан, вашия коментар за този клип. Доколкото чух от единия ром, война ще е да води с нас. Все пак от нашето поколение има хора, които са били в казармата и ние все пак можем да носим оръжие за разлика от тях. Ми да видим какво ще направят. Значи, напоследък ромите стават крайно нагли. По трамваите, по обществения градски транспорт не дупчат билети, както знаете, контролите не им искат. Не искат, не ги проверяват. Проверяват се наши деца, възрастни пенсионери, както виждате, почва да ги тормозат. На децата им взимат телефоните и така. Ромите никой не ги закача. Значи, ромите са в момента на такова положение, защото държавата им дава много големи помощи. Една ромка, например, с над 4-5 деца взима по 2000 лева помощи на месец. Това хората трябва да го знаят. Ние хоми работиме за 7-800 лева, мълшинството български граждани. И просто държавата трябва да си влезе в ролята. Значи законите са еднакви както за нас, така и за ромите. Щом ние ги спазваме и те трябва да ги спазваме. Щом искат да имат да са наравно с нас, и те се водят български граждани, те трябва по всички български закони да бъдат спазвани. Тези имат много, трябва да просто късметли, че някои от нас, такива като мен и вас, господин Караколев, не са били в това превозно средство, защото знаем какво ще стане. А добре, какво е решението? Какво трябва да се направи срещу такива? Решението е държавата да си влезе в положението. Значи, да се затегне, казвам ви, че напоследък раждаемостта на ромите, колкото повече деца имат, повече пари. Това за тях е един бизнес, в който колкото повече се размножават, нали, казвам ви, че това се финансово. Те не ходят на работа. Много малко от ромите работят в чистотата, защото те просто нямат образование да работят на друго место, но голямата част от тях просто си седат вкъщи и правят деца, които ние с вас ще дойде време, ще ги гледаме. Значи на всеки един от нас е пасивно от нашите заплати да гледаме 2-3 ромчета. Да. А като говорим точно за втората ни тема, за която по принцип бях поканил, но нямаше как да ни коментираме и това видео. Вие сте заместник кмет. Не съм заместник кмет. Добре, исках да кажа, че вие отговаряте за този район, за Красна Поляна. Там сте отговорих на партия Атака. В този район сте запознат с всички проблеми там. Да ни кажете там за тези виетнамските общежития, така наречени, където има общински жилища, които са дадени точно на роми. Там е някаква уникална мизерия, голяма мизерия. Тези хора получават някакви жилища, а вместо да ги пазят тези жилища, те са превърнали там в едни коптори и така нататък. Значи след 95-6 година, от тогава имаше български семейства. Виетнамските общежития бяха в много добро състояние. Даже по коридорите имаше и килими. След това господин Янчулев там и Софиански ги раздадоха на роми. Нанесоха се
почти 98% в тези общежития са роми и те тотално унищожиха общинската собственост. Значи там може да дотиете, като ходите из блоковете, видите, че просто няма стени. Стените, крепежните елементи на сградите ги няма. Отгоре всичко... Ето, виждаме сега и снимки, да. Което е желязо, всичко каквото може да се върне на вторични суровини. Това е нещо страшно, което го виждате. Е, това са вътре, отвънка бокуците си метят от балконите. Децата им играят в бокуци, навънка има плъхове. То е нещо уникално. Значи, който не е отишъл да го види, не знае за какво става въпрос. Вътре трагедия. Всичко не пазят общинската собственост и затова сме виновни ние, където работиме там, защото сме допуснали да смажат и да унищожат тази общинска собственост. Виждате за какво става въпрос. Да. Ето, това е коридор на едно общежитие, горе няма нищо, няма осветителни тела и това е. Аз направих някаква грешка. Вие в миналия мандат бяхте заместник кмет. Не съм бил кмет. В този район, не сте ли? Добре, но знаете там за там проблемите. Работили сте в... не сте били на тази позиция, но сте работил там. Точно така. Да. И вие бяхте един от малкото хора, които се интересуваха точно от тези проблеми. И които из нас не сезирахте точно ето и тези снимки и така. Защо там не се работи по отстраняването на тези проблеми, господин Доказанов? Значи те са до такава степен. Ето виждате за какво става въпрос. Това е от балконите си хвърлят, бокуците. Значи тези блокове са смазани. Значи ние, Столична община, отиваме към премахването. Премахнали сме два блока, остават още 9 блока. Ще ги премахнем сега до края на април месец. Ще премахнем двата блока, два строиме горе във факултета и ще бъдат, там ще ги нанесеме, докато намериме други терени, за да може и другите блокове да ги бутнем, за да настаниме тези хора. Защото те са хора все пак. Е, разбира се, че значи, трябва да има къде да живеят. Точно така. Те, който си плаща найма, които си плащат редовно води и ток, такова, няма да има проблем, ние ще ги настаниме. Но в момента нямаме базата, където да ги сложим тия хора и сега ще бутнем два блока, за да може тези, които ще ги построим горе във факултета до края на април, за да може хората да се пренесат там. Но там ще сложим вече домоуправители и така няма да може да се унищожава общинската собственост. Това са наши пари на нашите родители, на нас и на нашите деца. Не може така се унищожава. Знаете едно време, не знам дали знаете, в училище как ни се караха, че починовете, кой драска и така нататък, се унищожава държавната собственост. Не може да се унищожава общинската собственост. Така е, да. Имали ли сте разговори там с някои от тези представители? Ние ежедневно водим разговори. Те какво ви отговаря? Значи... Защо в това стояние са тези домове? Еми, те се оправдават с предишните наематели, което аз не мога да... Аз съм от 3 години там, не знам преди това какво е било, но аз знам, аз там съм израснал в Красна Поляна и знам, че това бяха едни перфектни жилища, които сега трябва да ги бутнем. Да, за съжаление е така. Добре, благодаря, господин Доказанов. Само да ви питам за нашата първа и последна тема, защото започнахме, направихме един лек анонс за Юлиан Ангелов, за неговото абсурдно, грозно поведение, което от когато нарече Павел Шопов в петък Бокук. Значи Павел Шопов е... Само секунда, днес го хванах и в края на предаването зрители ще видят няколкото ми опита за интервю с Юлиан Ангелов и накрая успях да го хвана за повече време. Смятате ли, че човек, който е горе-долу на вашата възраст или малко по-млад от вас, малко по-млад, да кажем, че е 5-6-7 години по-млад от вас, Юлиан Ангелов, може да обиди човек, който е на възрастта на баща му по този грозен начин и човек, който е направил много повече от него? Как си го обяснявате? Това му е възпитанието. Не знам неговите родители как са го възпитали. Павел Шопов, ако не знаете, бил и съдия. Да, знам, естествено. Човек, който се доказал във времето, участва в демокрацията на тази държава. Той е почнал от най-ниското ниво, за да стане народен представител, издигнат от нас и ние като негови гласоподаватели сме много му се възхищаваме. Не може едно момче, където
където е бил хранител в една дискотека, така се държи с този голям човек. За мен той е голям човек, Шопов. Да, наистина, и аз не мога да се обясня това. Нито му е на годините, нито му е на образованието, на нищо. Той е просто няма сравнение. Да му налита така. И пак е имал късмет. Да, да, имал е късмет. Наистина, че Павел Шопов е доста културен, интелигентен абсолютно и еродиран човек, който през живота си може би не е посегнал и на една котенце, или на дори не е убил и мравка. Изключително добър човек, който не го познава. Ето, 10 килограма ракия бил изпил, или там какво е изпил. 10 литра, страшен. Да. Големо геройство. Да, добре, господин Докозанов, благодаря ви много за вашето участие. Да, всичко хубаво. Лека вечер ви пожелавам. Така, уважаеми зрители, сега ще завършим нашето предаване с това, което обещах. Няколкото ми опита за интервю с Юлиан Ангелов и накрая, когато успях да го хвана. Но това ще бъде съвсем в края на предаването. Преди това ще ви пуснем още няколко интервюта. Първо, мисля, че съм сложил Валери Симеонов, който стана заместник-председател на Народното събрание, но не е ясно защо той взема около 12 000 лева заплата, 3-4 000 лева повече заплата от другите народни представители, а всъщност до сега нито веднъж не е водил пленарно заседание. Не успях да направя много дълго интервю, иначе щях да го питам и това нещо, защото един представител на жандармерията почна да ме блъска. Той пък с вратата също се опита да ме отнесе Валери Симеонов на автомобила. Знаете, той има вече личен шофьор, автомобил, служебен, два кабинета в двете сгради на Народното събрание, служебен апартамент и така нататък, доста придобивки. Попитах също така и някои от народните представители на ВМРО, Калин Поповски, който се опита да оправдае до някъде Юлиан Ангелов на Нилу Киални Лукми Рисал, нали, че не е разбрал за обидните реплики на Юлиан Ангелов, иначе пък каза, че е в добри отношения с Павел Шопов. Честно казано, Калин Поповски е един от малкото във ВМРО, с които може човек да направи интервю, някакво приказки да си каже, но не му прави чест и на него, че се направи на луд и че не е чул репликата на Юлиан Ангелов към него, когато го нарече Бокук. Също така и новоизлюпеният депутат от ВМРО Стоян Божинов, който обиди свой бивш колега общински съветник от Петрич и го нарече една грозна дума. И него също така хванах, питах го и за Юлиан Ангелов, но той също беше някъде от вятър по облаците. Ще ви пуснем тези интервюта и накрая, естествено, Юлиан Ангелов. Хубава вечер от мен, уважаеми зрители. Ще се видим до скоро. Господин Симеонов, здравейте! Здравейте! Защо не искахте медии на работната група? Към правната комисия. Леко ли? Да, леко. Това държание? Леко е. Защо напсувахте вашият колега Светослав Шарков, община Петрич? Ще отговорите на въпроса. За вас във МРО, това ли е нормално да се псува? Да се обиждат колеги? Кажете, това политика ли? Господин Войвода, кажете. Не разговарям с вас. С кого разговаряте? С вас не разговарям. С кого разговаряте? С когото си искам. Защо се скри като мишок вашия колега Юлиан Ангелов? Кой е това? Юлиан Ангелов. Не разговарям с вас. С кого разговаряте? Новоизлюпен депутат сте, трябва да разговаряте. Няма да разговарям. Кажете, новоизлюпен депутат сте. Няма да разбирам. Сте велик воевода? Велик, да. Велик? Да. Кое е великото? Че обиждате и псувате бивши ваши колеги общински съветници? Не разговарям с това. Светослав Шарков го нарекохте копеле? Не знам това. Кое не знаете? Не съм говорил с никой. И как да не сте в Петрич на 27 декември, да се в Овден? Вижте, няма да разговарям с вас. Вибудайте ръката. Защо го обидихте така? Не съм обиждал никой. Видяхте се Светослав Шарков? Не съм. Аз бивш колега общински съветник от Петрич. Не е вярно това, което говори. Има запис как? Какъв запис? Има, да. Ние го излучихме този запис. Къде е другият велик воевода, Юлиан Ангелов, който нарича Павел Шопов Бокук? Ще кажете ли? Вие сте бивш полицай, не? Не разговарям с вас, колега. Кой не разговарят? Не разговарям. Защото не искам. Вие сте депутат, ново излюпен депутат. Нямам желание, никакво. Трябва да разговаряте. Разбирате ли, че нямам? Трябва да разговаря, вие сте депутат. Вземате 7-8 хиляди лева заплата, не ме бутайте така, не е културно. Кажете. Довиждане. А, в такси се качва, така ли? Доктор Поповски, здравейте! Защо великият воевода Юлиан Ангелов се скри, когато видя нашия екип? Тръгна да излиза от централен ход.
Красимир Богданов му каза, че сме там и той се върна обратно. Нали голям бабайт, бие се с 70 годишни хора? Ай, глупости, това не е сериозно. Скочи на Павел Шопов, нарече го Бокук. Да, нарече го Бокук. Вие одобрявате ли това поведение? Не съм чул да го нарече Бокук сериозно. Павел Шопов го уважавам, бяхме си съседи в стария блок, имаме си така едни добри отношения с него. Никой не сме си казвали нищо на криво. А защо Лиан Ангелов го нарече Бокук? В интерес на истината не съм чул такова нещо. Как сте чул, както че бяхте в зала? Провокация бях в зала, да. Пуснахме не го по телевизията. Не съм чул такова нещо, не съм. Сериозно ви казвам. Пуснахме го по телевизията сега, не е сериозно. Казвам съвсем сериозно, не съм чул да го нарича Буклук. Имаме си уважение. Павката е стар парламентарист, шести мандат в Народното събрание или пети, да кажем, с някакви прекъсвания. Никой не сме имали нищо... някакви тежки междуличностни конфликти. За вас нормално ли? Без значение дали имат някаква вражда караница. Един депутат да нарече друг Букук. Пак казвам, не съм чул такова нещо. В принцип казвам, не казвам, че Юлиан го нарекал. Казвате, че не сте чули. Нормално ли е това да поведе? Не, нормално един да нарича друг Букук, но аз не съм чул в интерес на истина. Пак ви казвам, Юлиан е възпитан мъж, никой няма нищо тенденциозно срещу. Съм сигурен, че от най-възпитаните, но добре, окей, чао. Защо се криете от нас? Видяхте ни, избягахте. Нали сте голям воевода? Защо избягахте, господин Ангелов? От какво ви е срам? Русинският побойник, от какво ви е срам? Здравейте, защо не разигравате? Моля. Откъде ви кажа, че дойде Юлиан Ангелов? От кой вход? Сега ще излезе. От тук ли? Да. Добре, благодаря. Господин воевода, къде се криете? Ето колко ни. Ето го, защо се крие воеводата? Това е воеводата Юлиан Ангелов, не го ли познавате? Той обижда 65 годишни депутати, нарича ги Буклук. И все пак неизбежното се случи. И неизбежният Николай Караколев хвана на тясно Юлиан Ангелов, който се кри и бяга като първолак от микрофона му. А господин воевода, пак ли бягате? Защо така? Къде бягате, воеводо? Воеводо велик, защо? Защо наричате Буклук? Защо наричате Буклук 65 годишни? Нямат право. Нямат право. Не ме пускайте. Вижте какво правят. Вижте как се държа. Обиждах няма карта. Няма значение. Казва им Буклук. Ето този, дето се нарича Войвода. Ама вижте какво. Охраните от Руси става депутат. Ама ти нарушаваш законите на държавата. Не нарушавате, вие наректе Буклук Павел Шопов. Къде? Как ни беше срам, той може да и бъде баща. Покажи го това. Кажи как не ви е срам. Ама виж какво прави. Блъскаме този депутат. Що ме блъскате? Аз те блъскам. Да? Къде те блъскам? Нали сте велик воевода? Защо, защо скачаш на 30 години? Ама ти нарушаваш, прав... ти нарушаваш не, в момента сигурността. Ти не... Покажи си картата за достъп до народа. Защото ми направихте къд номер, затова нямам достъп. Даже не е минало на това. Кажете защо обиждате възрастни хора? В... Може и вашия баща да убили този човек. Нарече това няма никакво значение, има си правила. Къде отивате, велик воевода? Като гласувате за ДПС, къде така... Ти гласуваш ДПС, не с паспорти, какво става? ДПС май ви подкрепиха за паспортите, а? Измихте си се ръцете с бате Харо. Да. Колко пари вземате за един паспорт, кажете? Всичките, които съм... Колко турци вкарахте в България? Да имаш до края колко турци вкарахте в България с паспорта? Всичките да ги имаш до края на живота. С агенцията на българите чужбина. Ти даже не знаеш как се казва, но както и да е, то толкова си грамотен. Да, знам за разлика. Вие сте много грамотен, не е русински охранител. Не мога да разбира защо не го се. Защо не ходите в дискотеката? Той няма достъп до Народното събрание. Защо не ходите в дискотеката? Не се карайте на Народното събрание, му е забранен достъп. Хората си вършат работа. Защо не отидете в някой дискотека в Русе да бъдете охранител? Добре, че се познавате с Красимир Каракачанов, за да ви направи депутат. Не искам да правим проблеми на хората. Да... Не, аз нищо от тук не съм минал. От тук не съм минал. Вие ковете законите. Ти нямаш достъп. Знаете ли, че след като мина. Не. След като свърши годината. След като свърши. Не, вие биете, вие обиждате. След като свърши годината, вече нямам забрана. Явно не знаете правилата, не знаете. Да, ето имам карта, да. За достъп до Народното събрание. Имам, да, имам карта. Покажете се. Да видим дали е актуална. Да, актуална е, да. Това разкова ваше. Покажи да видим. Не, да покажи дали е актуална. Показваме на охраните, защо да показвам на вас. Вие кажете. Да видим тук, нали? Какъв сте, че на вас да я покажам нещо? Какъв сте ми на мене, вие кажете? Ти ви къв сте ми на мене. Обиждате хора, нарекате Бог. А ти какъв си? Ето, и той видя. Нали видяхте как нарича Павел Шопов? Нормално ли е това? Как може? Не ви ли е срам? Ще извините ли на Павел Шопов? Когато вие се извините, че гласувате за ДПС, ще се извините ли на Павел Шопов? Да, вие гласувахте за паспортите, не сбъдеш чека. Ще се извините ли на Павел Шопов, че го нарете Буклук? Да гласувате против Истанбулската конвенция. Да, добре, че Волен Сидеров да няма Истанбулската конвенция. Ангел Джамбазки я подкрепил в Европейския парламент, да.
Точно Волен така. Сидоров, и след това лъгавата е пипа. Не, вие не ме пипайте, всеки ден пиете по колко литра? По 10 литра като по 10 тебе, литра да. Пиете, колко така ли? Волен Сидоров пие всеки ден? Да, може ли пиете по 10 литра? Хубаво, после да ходите народ събрани да наричате Павел Шопов Бакун, кажете. Той, значи, той в момента има обижда и всичко останало. Аз не съм ви обиждал. Искам да му поискате картата, да покажа дали има право на достъп тук. Защо се криете цял ден? Нали сте народен представител? От тук нататък нямам, да. От тук не съм минал. Не, не, тук е както виждате, тук се чекира. Явно не знаете правилата, да. Не, не, от тук. От тук, вие не знаете правилата, от тук е проверката, да. Вие не знаете правилата. Да, едва си до тук. Няма смисъл. Моля те. Хората са любезни и заради тях просто ще ви оставя. Защото, да, виждаме, великият войвода напада 70 годишни мъже. Не ви ли е срам? Ако беше жив Иван Михайлов, нали знаете какво ще да стане? Можеше да има разстрел за някои, които карат историята на ВМРО в момента. За разлика от вас съм патриот, да. Да, вие сте на заплата, 8-9 хиляди лева заплата вземате от Народното събрание, от нашите данъци. От нашите данъци вземате 8-9 хиляди лева заплата и накрая с ДПС заедно тук за паспортите. Се разбрахте, нали? Велик воевода, какъв сте вие? Хайде, елате, какво се криете? Дали сте депутат? Защо се криете? Шофьорът ви е тук отвънка, защо се криете цял ден от мен? Скачате на 70 годишни мъже, скочете на някой на вашата възраст. Къде съм скочил? Да, нарекохте го буклук и го блъснахте в Народното събрание. Да. Да, смейцен, вие ставате смешен, вие сте смешният. Защо се криете като мешок тук? Шофьорът ви е отвън. Когато някой 70 годишен е пред вас, тогава сте много велик русенски охранител. XXL журналиста, бодличката на всяка роза, камъчето във всяка обувка, мерудията във всяка манджа, ужасът на всеки депутат, бъдещият носител на Пулицър, Кото Ошото на българската журналистика, неизбежният Караколев. Страшилището с микрофона!